Хората си мислят, че в политиката принципни позиции няма и че всичко е театър, пропаганда и задкулисни оговорки. Моят опит е друг. От ден първи като президент аз отстоявам принципни позиции постоянно и навсякъде. Така налагах вето, принципно и с ясни аргументи. Действам независимо и по съвест. Убеден съм, че когато човек вярва в правотата си и е готов да изтърпи хулите, признанието, рано или късно, ще дойде. На този свят е важно не какво си взел, а какво си дал. Истински богати са хората, които са дали нещо на света. Вярвайки в това, се захванах с политиката, за да дам, за да наработя за народа и държавата си. Като мениджър създадах хиляди работни места, построих къщи, сгради, посадих не едно, а хиляди дървета. През 2009 година реших, че е време да се работи за държавата, че е време да се дава. Обещах не на друга, на себе си, че няма да се обогатя в политиката, че няма да се вкопча в стола и властта на президента, че ще действам принципно и по съвест. Обещах не на друг, а на себе си, защото лесно е да излъжеш другите, най-трудно е да излъжеш себе си. Обещах си, че в политиката ще работя така, че да спя спокойно със съвестта си всяка вечер. Така се и случи. Затова се изправям днес с открито лице, с чиста съвест пред народа, за да заявя, че няма да участвам в предстоящите президентски избори по лични причини. Считам, че постъпвам честно и коректно към всички, като обявявам решението си 5 месеца преди президентските избори. Не искам да се спекулира безкрайно с темата дали ще се кандидатирам за втори мандат през есента или не. Не съм съгласен с мислени реформи в държавата, като съдебната реформа и антикорупционния закон, да отстъпят място на тънки политически сметки за предстоящите избори. Не мога да приема антидемократични действия, да търсят политическа легитимация чрез удобното обяснение, че вече сме в кампания за президентските избори. Това, че няма да има втори мандат, веднага след първия, не означава, че излизам от политиката, но не очаквайте от мен да правя нова политическа партия или да бъда член на някоя от тях. Веднъж президент, винаги президент. Ще действам независимо, принципно и надпартийно, както и досега. Ще продължа да работя за повече Европа в България и повече България в Европа. Ще бъда на страната на гражданите и демокрацията със силен глас и посветеност за европейското развитие на България. Тепърво имам много с какво да допринеса за модерна и демократична България в мирна, силна и обединена Европа. Сега не е моментът за отчет на този безспорно много труден мандат във време на рекорден брой кризи и извънредна нестабилност. Има още много смислена работа за вършене в държавата в следващите месеци. Днес България стои добре на фона на всички тези кризи. Гордее се със свършеното. Надявам се да бъде запазено и надградено. Така ще действам и до последния ден на този мандат. На пълни обороти. Ще продължавам да бъда близо до хората, да бъда посветен на обществото, на каузата за модерна и демократична България и на националния идеал за чиста и свята република, чийто съвременен прочит е демокрация от европейски тип и социално отговорна, а не олигархична икономика. Моят съвет към политиците за следващите месеци е: оставете тънките сметки за президентските избори за есента. Подкрепете съдебната реформа, дайте път на силно антикорупционно законодателство и не изпускайте посоката на европейското развитие на България, която посока аз отстоявам неотклонно. Информирах премиера вчера за това свое решение. Работим добре, постигнахме много заедно. Както с премиера Борисов, така и с политическа партия ГЕРБ, имаме шанс да отворим една нова страница в историята на прехода, в която премиер, президент и политическата партия, която го е излъчила, да имат добри и коректни отношения през целия мандат.
И като президент, и като министър, винаги съм искал да се свърши максимално много работа. Народът трябва да види резултати. Затова искам и с това свое действие да дам път на съзиданието и работата, а не на демагогията и спекулациите в българската политика. Искам всеки да си носи отговорността, включително и политическите партии и Народното събрание. В политиката трябва да има морал и принципи. Надявам се повече политици да действат така. Ще довърша мандата отговорно и с посветеност. До последния ден ще работя на пълни обороти, така както в целия нелек и изпълнен с предизвикателства мандат. Благодаря на всички. Чувствах навсякъде и винаги народната подкрепа и разбиране. Ще продължа да служа на българите, където и да са те или аз по света. Благодаря за вниманието.